Котаракът в чизми. След смъртта си, един воденичар оставил на тримата си сина всичко на всичко, една воденица, едно магаре и един котарак. Подялбата направили бързо. Най-големият получил воденицата, вторият – магарето, а за най-малкият останал само един котарак. Той не можел да се помири, че му се паднал такъв нищожен дял. Братята ми, като се сдружат, ще могат честно и почтенно да изкарват хляба си, казал той. А пък аз, какво да правя с този котарак? Котаракът, като чул тези думи, вместо да се засегне, скочил на рамото му и му казал с важен и сериозен глас. Не съжалявай, господарю! Дай ми само една торба и ми направи чизми, за да мога да ходя из хръсталаците и ще видиш, че не си получил толкова лош дял. Господарят на котарака не повярвал много на думите му, но понеже го бил виждал да прибягва до какви ли не хитрини, когато ловял плъхове и мишки, да увисва на лапите си и да се крие в брашното, приструвайки се на умрял, все пак се надявал, че котаракът и на него ще помогне в неволята, затова изпълнил желанието му. Като получил това, което искал, котаракът се обул чевръсто, преметнал торбата през рамо, хванал вървите и с двете си предни лапи и отишъл в онази част на гората, където имало най-много зайци. Заложил торбата с трици и трева, прострял се на земята като умрял и зачакал някой млад заек, който не познавал още хитрините на този свят, да дойде и да се пъхне в нея. Едва легнал и трепнал от радост. Един млад глупав заек влязъл в торбата му. Котаракът дръпнал бързо вървите, хванал заека и тръгнал към двореца, за да говори с царя. Въвели го в покоите на негово величество. Като влязъл, той се поклонил ниско и казал: Ваше величество, господин маркиз дьо Караба. Така котаракът намислил да нарича господаря си. Ме натовари да ви поднеса от негово име този заек. Кажи на господаря си, отговорил царят, че съм много доволен от подаръка и му благодаря. Минало се време и един ден котаракът се скрил в една нива, като пак оставил торбата си отворена. Не след дълго в нея влезли две яребици. Дръпнал вървите и ги хванал и двете. След това отишъл и ги поднесъл на царя, както направил с заека. И този път царят приел с удоволствие двете яребици и наредил да почерпят котарака. 2-3 месеца наред котаракът носел от време на време на царя дивеч от лова на своя господар. Един ден котаракът научил, че царят щял да излезе на разходка по брега на реката с дъщеря си, която била най-хубавата принцеса на света, и казал на господаря си: Ако се слушаш в моя съвет, ще бъдеш щастлив през целия си живот. Трябва само да отидеш да се окъпеш в реката на онова място, което аз ще ти покажа, и след това да не ми се бъркаш в работата. Маркиз дьо Караба направил всичко, което го посъветвал котаракът му. Помощ! Помощ! Маркиз дьо Караба се дави! При този вик царят подал глава от вратичката на каляската и като познал котарака, който толкова пъти му бил носил дивеч, заповядал на слугите си веднага да се притекат на помощ на господин Маркиз дьо Караба. Слугите се заели да извадят нещастния маркиз от реката, а котарака се приближил до каляската и казал на царя, че крадци задигнали дрехите на господаря му, докато се къпел. Викали те по тях с все сила, но напразно. А той, хитрецът, бил скрил дрехите под един голям камък. Царят веднага заповядал на слугите си да отидат и да донесат от най-хубавите царски дрехи за господин Маркиз дьо Караба. Когато го облекли, царят любезно заговорил с маркиза, който с хубавите дрехи изглеждал толкова красив и строен, че само погледнал 2-3 пъти почтенно царската дъщеря и тя се влюбила в него. Царят го поканил да се качи в каляската и да се разходи с тях. Котаракът бил във възторг,
понеже всичко се нареждало тъй, както го бил намислил. Тръгнал той напред и като видял селяни, които косели една ливада, им казал: „Ей, добри косачи! Ако не кажете на царя, че ливадата, която косите, принадлежи на господин маркиз дю Караба, ще ви накълцам на кайма!“ Царят не пропуснал да попита чия е ливадата, която косят. „На господин маркиз дю Караба!“ отвърнали всички в един глас, изплашени от заканата на Котарака. „Хубав имот имате!“ казал царят на маркиз дю Караба. „Да, ваше величество“, отговорил маркизът. „Всяка година тая ливада дава богат сенокос.“ Котаракът, който избързал напред, видял жетвари и им казал: „Ей, добри жетвари! Ако не кажете на царя, че тези ниви са на маркиз дю Караба, ще ви накълцам на кайма!“ След малко царят минал и поискал да узнае кому принадлежат нивите. „На господин маркиз дю Караба!“ отговорили жетварите. Царят се възхитил от нивите. Котаракът вървял все пред каляската и казвал на всички хора, които срещал, същото нещо. Негово величество бил смаян от големите владения на маркиз дю Караба. Най-после Котаракът пристигнал в хубав замък, който принадлежал на един човекоядец. Котаракът първо се погрижил да разбере какъв е този човекоядец и какво може да прави. След това поискал да поговори с него, като казал, че не бил желал да мине край замъка му, без да има честа да го поздрави. Човекоядецът учтиво му предложил да си почине. „Разправиха ми“, казал Котаракът, „че имате способността да се превръщате във всякакъв вид животни. Че можете да се превърнете, например, в лъв или в слон.“ „Това е вярно“, отговорил грубо човекоядецът. „И за да ти докажа, ей сега ще се превърна в лъв.“ Но Котаракът се засмял при вида на лъва и казал: „Разправиха ми също“, казал той, „но аз не мога да повярвам, че можете да се превърнете и в най-малкото животинче, например да станете плъх или мишка, но аз смятам това за абсолютно невъзможно.“ „Невъзможно ли?“ отвърнал човекоядецът. „Ей сега ще видиш.“ И в същия миг се превърнал в мишка, която почнала да тича по пода. Щом видял мишката, Котаракът се хвърлил върху нея и я изял. А в това време царят стигнал до замъка на човекоядеца и поискал да влезе вътре. Като чул шума на каляската по подвижния мост, Котаракът изтичал напред и казал на царя: „Добре дошъл, ваше величество, в замъка на маркиз дю Караба!“ „Как, господин маркизе?“ извикал царят. „И този замък ли е ваш? Не съм виждал втори като този двор и като постройките, които го заобикалят. Моля ви, да ги видим отвътре.“ Маркизът подал ръка на младата принцеса. Те последвали царя, който се качвал пръв по стълбата, и влезли в една голяма зала. Там ги чакала великолепна трапеза. Очарован от добрите обноски на господин маркиз дю Караба, също като дъщеря си, която вече била безумно влюбена в маркиза и възхитен от големите му богатства, царят казал: „Господин маркизе, от вас зависи да станете мой зет.“ Маркизът се поклонил ниско, приел честа, която му направил царят, и още на другия ден се оженил за принцесата. Живели дълъг, щастлив и охолен живот. А Котаракът станал благородник и вече тичал след мишките само за развлечение. Здравейте, приятели! Познахте ли ме? Пак съм аз, вашата приятелка, приказната фея. Всяка седмица ще ви разказвам по една история тук в нашия канал. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. А в профилите ни в социалните мрежи сме ви подготвили невероятни изненади.
Ако нямате търпение да чуете още сега всички приказки, които знам, изтеглете мобилното ми приложение. То ще бъде перфектен спътник за дългите ви пътувания, когато дойде време за хапване и за сладък сън. Мили приятели, очаквам с нетърпение да ми пишете и да ми кажете коя приказка искате да ви разкажа следващия път. А сега ви казвам чао и до нови срещи!